Tvoja stora, kak tá ti vari ribata. Аз съм бос и рибата е много наблизо. Аз трябва да нося кепчето и да влезе в мръсна кал. Уау. Сом. Сом? И е доста голям. И е доста голям. Да нося ли? Да. Във водата. Да, да. Да стъпя. Идвай, идвай, идвай. Много е тежко. Оле, хлъзгам се. Само снимай вече. Той каза само да снимам. Това е много. Да. Колко? Затънах край с мене. Вижте ли това? Тате, тате! Къде? Снимам! Затъвам в кал! И снимам. Рибата ли до тебе? Рибата е до мен, ама не може да ме качи. Де не можех да ти помогна някак. Колко и дълбоко там? Да не бутай, там стой. Добре. Така, наблюдавам да го отсеча. Само снимавай, там близо е мрежата. Така, той успява. И рибата е толкова наблизо. Не риба, а сом! Вау, видяхте ли опашката на това бедствие? И той! Я вкарва! Той я вкарва! Леле, колко е голяма! О, не, изкара се! Вау! Аз стоя и снимам. Останете с нас! Той пак се опитва да я хване, но не успява. Кипчето не може да го хване. Толкова е голяма. Толкова ли? Как да ти помогна? Не сме взели нищо по-голямо. Освен да извадиш на брега, друг шанс нямаш. Трябва да оставиш иначе да живее и друг да я хвани. Той я влече! Това е невероятно! О, не! Ти приближава! Не ме интересува, аз ще снимам. Тате. Тате ще избяга! Няма, тате. Тате, няма ме! Снимаш ли? Снимам. Дали снимаш, хубавче? Снимам. Лапна ме много хубаво. Не ни смачкай да диме. Тук кипчето не може. Трябва да обърнеш на снимки. А? На снимки трябва да обърнеш. Добре.